Здравейте, геймър маняци, аз съм Кирто Мейдана и е време да си продължиме специалните мисии. Остана ни само една, която трябва да минеме на Difficult Veteran. Трудност Armor Pressing се нарича тя. Тук пак ще има Juggernaut, така наречените, които, нали, прави как, че точно не знам как се превежда. Както и да е. Всичко друго успяхме да го минеме на Veteran. Единствено ме яд за тези две мисии, защото са с двама играчи, но гледах клипчета в YouTube и се оказаха доста готини мисиите. Но няма да може да играем за сега. И тогава си почваме този. И let's go. This is the probably even possible. Пак сме на нетената платформа. Просто това картеж, че не знам за какво са ни отдали, при положение, че тук си трябва тежко въоръжение. Първият, с който ще се срещнем, е много неприятен, защото ръшва по стълбите още в началото. Може да е дошъл вече. Не, не е дошъл. Не го убих, но идва още. Успяхме. Сега ще дойде втори, сигура. Просто тук трябва да изчакаме. Чакането е малко повече от нормалното, но както и да е. Трябва да си задържаме въздуха, да ги тръскаме в главите. Това е истината. Също, защото леко да не успеем, видяхте то как се измъкна. Ето тук се беше укрил. Маймуната долна. Чакаме неговия приятел да дойде. Или неговите приятели. Имаме 14 такива. Хостайлс, имаме 14 противника. Страх ме да се качвам нагоре, да не вземе да дойде. Което е много вероятно да стане. Да чакаме тук е малко. Май че идва, да. Според мен идва, не знам за вас. Дали така мислите? Не го видях да идва, но все пак. Се укрих като мишка. Нямаше начин просто. Играта е много коварна. Точно когато си мислите, че няма никой, ще изкочи противник. Айде го идва. Топът. Сигура. Мара е моето момче, няма да чакаме 2 часа. Поли става през това време през в мапа,
Може би ме чакат някъде. Еве. Да, бе, не е умрял той. Сигура. Айде скача, бе. Ей, къв е хитрец, как се крие. Исках малко да го разтърсем. Не си хайде на патроните, не знам. А, реши се накрая да влезе. Само, че си до тука, врато. Па ще гръмне всеки момент обаче. Ще му пратя един снаряд, да стане по-бързо. Така, 50-ти калибър, снайпер, нищо друго не ви върши работа, имайте го напред. Има снайпер Драгунов тук наблизко. Само, че няма да го взема. С него единствено може да го... Дори не да го раните, просто да го забавите за някакво време. Но не и да го убиете. Още, че исках бих доста патрони за тия двамата. Цели 12. А горе-долу на 15 човека се падат по 7 патрона. Всъщност не съм искал бил много толкова. На 10 човека са 50, на 15 са 75, значи имаме 25 отгоре, на човек по 2. Демек. Да, то беше много зъл, бе. Се 9, 20 патрона за 3 човека. Малко минахме лимита. То трябва да го убия с 2. Което няма как да стане, но ще пробвам в главата да го отсева. Псих да се появи. Не го идва. Той ще чува как стреля. Там има една врата, да но не излезе някой от там, че ще стане много тегаво. Айто идва. Щом има дън. Не, как го убих професионално. Искам да кажа е от тази врата, да не дойде някой. Е, тук е най-хубаво да ги чакам, да не мога да ме целят хубаво. И през тази дупка ме не става. Аре, няма си игра на дупки да не дойде някой. Също с да. 75... 4... Горе, 25 патрони за 4 човека. Кой бе? Е, къде е са? Чух някакви гласове. Да не полудявам.
Пак, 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 пак. Айде готово. Беше готово. Аме! Мъртъв е, ес. Си презаредиме. Ес. То много хубаво царихме. Се два патрона. Кой пищи, бе? Някой идва, но дано не е. Оттам ще дойде някъде. Само, че почнаха да идват по двама, е това е копито. Което се получава. Трябва да сме много пърши просто. Спяхме. Тори? Не, точно сега се презареждам. Yes. Успяхме. То да го убиеме още двама. Аз почнеш бама, какви губ си горе, 7 и 50 патрона. 7 по 5, чрез 5, значи не повече от 5 патрона. Никой не е там, така че това е добре. Чакаме да чувам някой да стъпва. А това е да ме объркат нарочно. Сега трябва с 4 патрона да го убия и то. Хей. Не, не, идват двама. Yes. Айде качи се върто. Да, постана, то откъде иде? Ужас. Има ли още някой? Не. Да лягам тук и да ги чакам само вам и останаха, лелей. И 18 патрона, няма начин да не ги убия, просто. Па ще смях. Много брутално става. Ще успеем. Опа! Е го е. Yes! Още един. Откъде имаме повече патрони? Yes! Ей, какво да ви кажа, хора, успяхме да минем абсолютно всички мисии. Опа, падна ми мишката. Така, успяхме да минем абсолютно всички мисии на Call of Duty Modern Warfare. Специалните мисии и то Difficult Veteran. Трябва да се похвала няма начин. И така, ако ви е харесал клипа, лайквайте. Имаме да минаваме още една мисия, само че в Call of Duty Modern Warfare 3.
Там имам само една мисия, която ми остана. И с следващия път мисля да я направя. Ако ви е харесал клипа, знаете. Ако не, до следващия път. От мен е Кирито Мейдена. Бай за сега.